Не, това е първият ми клип в този канал. И да, почвам епизоди на Minecraft Survival Crate. Значи, ще играя самичък. Може понякога с приятели, но не на този свят, а на друг. И пробваме точно до някаква дупка, задънена. Не задънена дупка, просто който само изкопано се едно. Така, да съберем малко дърво. Има спална в някаква гора. Ще събера малко дърво и ще се почудя на кое място да направя къщата. Ще да събера 16 дървета, за да мога да направя, да се направя стак от такива преработени дърва. Защото знаете, че 16 дървета правят един стак. 16 по 4, 64. В такъв смисъл, ако сте например в първи клас, не може да смятате по таблицата. 16 по 4 равно на 64 и сега 8. Така. Ще се веря малко. Падна ми са такова. Тук има още един. Още малко ще се вера. Вот вече сняла никога 40 секунди. Това е странно. Аз какво събрах? Имам две такива дървета за съдяване. 14 непреработено дърво. И едно дърт и едно сид. Готово, събрахме ги. Така, гледна. Така да отидем някъде, да видим подходящо място за къща. О, ябълка! Така, айде да скачаме малко. Между другото, в този канал няма да качвам само клипове на Minecraft, а и на много други. О, прасета. Нищо се е бъгнало, нищо. 15 пак ми стигат. Всичките ги преработвам. 60. Така, едно крафтинг тейбъл. Пръчки. Една кирка, една лопата, една такава. Една брадва. Другото чупим го. Значи, чакайте сега да ги подредя. Извинете, че съм така, но много крещях вчера и сега го съм и малко пресипнал, но нищо. Ще се опитам да говоря колкото се може по-добре. Ябълките се оставят тук. Това тук. Това ще е тук. Това тук. Така, готово. Извинете, че съм така, но не мога да говоря по-силно. Чуваме да съберем ето този кол там. Само да видя как да се изкача догоре. Аз имам 2 дърт. Ще се опитам да ги използвам. Стигнах. Дайла ни XP. Мисля и тук да си изкопая една дупка и тук да бъде къщата. Между другото, ето тук ще бъде къщата, да. Много се извинявам, че съм така, но не мога да говоря по-силно. Понякога се оправям и понякога пресипвам, не знам защо. Колко събрахме за сега?
Много. Поне 13. О, вече сме първи левел. Няма да видим колко остана. 17 коло. 19. 20. 21. Така продължавам да изкопая тук дупката, в която ще ми бъде къщата. Разбира се, няма да е толкова малка. После ще я направя даже и по-уютна. Така... Това го махам тук. Първият ред ще е така. Така. И още една купчина там. Две, ай. И ще почвам да ги слагам. Първо ще си направя инструменти. После ще оправя тук навсякъде. И така, готово. Ето това ще бъде къщата. Значи е малко, но това успях да направя. Значи крафтинг тейбъл ще е... Крафтинг тейбъл ще е тук. Така... Правя повече пръчки. Едно такова, едно такова, едно такова, едно такова. Не знам защо направих, но пак ще ми потрябва. Една печка. Аз сега забравих, че не трябва за чест. Чувам за чест. Чувам за дърво. Извинете. Тръкът ще взема за всеки случай. Така. Хора, ще спра за малко на пауза, извинете. И ето хора, върнахме се, извинете. Сега сериозно не мога и да се кача. Трябва да измисля начин, за да се качвам догоре. Ще изкопая малко дърво да мога да се кача догоре. Готово. Това имам камък, нищо. Така. Вече снимаме 8 минути, what? Как така? 9 ще станат скоро. Викам, видях 4 факли, викам, 4 факли ли, what? Едно, 2, 3, 4. Сега да сложим тук водичка. И сега така някои неща ще ги оставим. Така.
Така. Дърта го оставяме. Това. Една кирка оставяме. Две кирки оставяме. Това мучката я оставяме. И така. Кирка. Меч. Лопата. Брадва. Стак факел. Слизам надолу до копая вече. И ето почваме да копаем минута вече. И ще видя докъде ще изкопаем тази мина. Сега целта ни е да намерим айрон. И диаманти, разбира се. Но когато успеем да намерим, тук вече виждам кол. А не, това не е кол. Мисля, че има нещо, но не как се извините. Ще събера още малко. Пак ще спра на пауза, извинете. Ето хора, отново се върнахме, покупах малко надолу 5-3 блокчета и купах още надолу. Така. Опа. Така ще се сериозно ли нищо не сме крено. Така. Копая още малко надолу. Напред, сега ще копая на страни. Така, продължаваме от тук. Така. Сега малко така. И хора, това мисля да бъде клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте се, споделите в социалните мрежи. И чао! Чао хора! До свидания!